Пробуй. Да, пробуй. Гоши, Вкусно е, да? као стриган е омазан. Ау! Целия в къси. Мазало. Пълно мазало си Ти си там. не говори така, моля ти. Какво правиш сега? Клип. Не е клип. Клип. Клипа е с червено да И свети. червено свети, бе, човек. Това е клип. Ама го. Клипът се казва пълно мазало. Ето. Омазани сме с кайси до ушите. Къде са? Къде са плодовете? Хубавата майка храни. Мен няма да ме снимаш, моля ти се. Как? Направи един Хубавата нормален, майка. нормален клип, моля ти се. Че нормален е, виж като свалят. Ето. Хубавата майка храни бебето. Да, ето, да. 5 годишно бебе, как се храни с кайси. Пълно мазало. Ама го. Мирише ли? Да. Мирише. Вкусно е. Ето, хъпни си сега. Хъпни си каквото ти, както ти го ядеш. И го пипай, да. Пипай го да разбереш какво е. Това са банани с пижами. Вкусно ли? Мирише ли? Да, я си сложи малко в устата. Гледаш? Можеш да хапиш бабата, а не можеш да хапиш банана, така ли? Кой е хапал бабата? Мале. Не. Трябва сега след малко с мъркуча. Някакъв сталактит му виси от носа.